Български кораб е бил задържан от шведските власти във връзка с повреждането на оптичен кабел в Балтийско море, съобщават местни медии, цитирани от БТА. Става въпрос за кораба Вежен, който плава под малтийски флаг. Шведската прокуратура съобщи, че е започнала разследване по подозрение в саботаж. Според източници оттам, плавателният съд е подозиран в повреждането на подводен оптичен кабел между Латвия и остров Готланд. Корабът е тръгнал от руското пристанище Уст-Луга няколко дни по-рано и е плавал между Готланд и Латвия по времето, когато се предполага, че е възникнала повредата.